Здравейте, дами и господа! Ето, че след дълга пауза зимна на световно първенство, Шампионската лига се завръща на хоризонта с първите мачове от осмина финалите. Милан срещу Тотнъм. Един двубой, който със сигурност предизвиква интерес, особено заради състоянието на русонерите, които през януари неведнъж казвах, че загубиха абсолютно всичко, каквото можеше да се загуби. Нанизаха 5-6 поредни загуби във всички турнири. Отпаднаха за купата на Италия, загубиха суперкупата. Абе, тотален срив. Тук аз ще прогнозирам едно хикси под 3,5 гола за никак не лош коефициент около 2. Съвсем друга щеше да бъде ситуацията, ако двубоят беше през есента, защото Милан тогава играеше съвсем различен футбол, практикуваше, всъщност си записваше съвсем различни резултати. Но разгиле сега в последния си матч, Милан победи Торино след като прекъсна наистина някъде около едномесечна много лоша серия. Тотнъм загуби от Лестър с 1 на 4 и именно това като че ли накланя везните е една идея в полза на Милан. Като цяло и двата отбора се намират в криза, но тази в Милан със сигурност е много по-огромна. Все пак едно хикси под 3,5.